Здравейте хора! В днешното видео ще играем Grow a Garden! Юпи! Нека да започваме! Сега, както виждате, в градината си имам домати, имам 3 мунинг бамбука. Вау! Идеално! Вау! Че даже имам и сребърен. Брех. Така. Нека да оберем бамбуците и моите неща и да започваме да продаваме. Нали се? Трябва да се продава. Това е Grow a Garden. Така. Идваме тук. Говорим с Стивън. Натискаме инвентарито. И 80 000. Брех. Идеално. Нека погледнем каква нова стока има. Интересно. Има джини. Нещо има ли друго? Ако съдържанието, което правя, ви харесва, моля, абонирайте се. Моля, чукнете камбанката и ударете по един лайк. Така. Пристигнах в градината. Нека оставя динята. Така. Къде ли да отидем? Погледна пак в семената, дали има нещо друго интересно. Знаете ли какво? Ще взема един блюбери храст. Ще го взема него. Така. Нека да засадим този блюбери храст. Ето така. И да погледнем другите градини как са. Така, като гледам, около нас има само една градинка. А кой е? Не, 2 градини. Това е Стефароблокс. Хайде да и лайкнем градината, понеже е тук при мен. А това кой е? Джеймс. Той си се казва Джеймс. И 0 лайка.